Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Владислав Йорданов се интересува от това, защо Гран-при на Канада се комбинира с състезанията в Европа. Да, Гран-при на Канада разделя част от европейските надпревари и причината за това се крие в условията, които по принцип има трасето в Монреал. Ако надпреварата се провежда традиционно, както беше примерно 70-те години, в края на шампионата, тогава вероятността времето да е лошо, не че и сега, примерно, условията бяха прекрасни тази година, но по време на целия уикенд състезанието беше прекрасно, но идеята е, че през юни месец Канада е така място, на което бихте могли да проведете състезание при възможно най-оптималните условия. Ли? Слънце, по-високи температури и така тази дата канадците винаги са държали да я запазят в календара. Сега, при модерните средства за пътуване и начина по който по принцип Формула 1 организира календара си, нали, от Майами до Баку и след това в Европа и така нататък, Монреал не е чак толкова далече. В крайна сметка, 7-те Boeing Jumbo Jet 747 могат да пренесат оборудването сравнително бързо от едно място на друго и причината за това канадците и Формула 1 да запазва нейното място в този период от годината е свързана с това, че наистина условията би трябвало да са оптимални. Между другото има много, как да кажа, много разговори, свързани с това как да се преоформя календара в бъдеще и примерно японската гран-при да не бъде толкова назад във времето, да речем, тя да бъде първата от азиатските, вместо Сингапур, нали, която е в края на септември, да бъде Сузука, защото тайфуните и там лошите метеорологични условия идват през октомври, когато пък са състезанията в Япония. Така че може да се направи и някаква подобна промяна в бъдеще, но причината за това канадците са си фиксирали юни е наистина добра. Другата причина е, че обикновено в миналото можеше да се случи така, че Формула 1 в Канада да се падне с Люман. Сега опитват в ФИА, правят всичко възможно това да не се случва, да няма състезание от Формула 1, която са 24 часа на Люман, нали, защото интереса да не се е разпилява, но идеята на времето на Бърни, когато Канада беше в така преместена в тази позиция, заедно тогава имаше и състезание, примерно в Детройт по това време, беше да не се блъска интереса с това, което се случва в Европа по същото време, речем средата на юни. Такава е така и предисторията и причината за това оформяне на календара. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.